Здравейте, уважаеми зрители! Радвам се да се видим точно в дните между Коледа и Нова година. Очевидно е, при повдигнатото настроение кипи навсякъде около нас. Напълно отдадени на тази празнична магия ще бъдем и ние днес в фолклорна трапеза. Идеята на днешното предаване е да ви помогне в приготвянето на новогодишната трапеза. Точно такива празнични рецепти ще ви предложим днес. Пилешка супа, пълнено пиле, капама и къпана баница с късмети. Вашата задача сега е само да гледате и да си записвате, а по-късно сами ще се опитате да направите показаното тук. Рецептите са заснети в село Драганово, община Горна Оряховица. Благодарим на всички дами, които участваха в предаването. Сърдечни и специални благодарности и към госпожа Вася Караатанасова, която пое инициативата за снимките в Драганово. Благодарим за любезното съдействие и на Народно читалище Съединение 1888, както и на пенсионерския клуб Ансен Разцветников, в който екипа ни снима през целия ден. А сега започваме с песен на ансамбъл «Горнополска песен». Веднага след нея заповядайте с екипа ни в Драганово. Леко стъпи до не, леко стъпяй, да не праши до небели боли. Леко стъпяй до не, леко стъпяй, да не праши до небели боли. Да не праши до небели боли, да не праши до не жълти чекли. Да не праши до небели боли, да не праши до не жълти чекли. Матя до нече те види, на мене кадо нече се кара. Стара матя до нече те види, на мене кадо нече се кара. За новите до небели поли, за новите до нежълти чехли. За новите до небели поли, за новите до нежълти чехли. Земи мене до не земи джана, че и я сам до не пресвирджия. Земи мене до не земи джана, че и я сам до не пресвирджия. Че и я сам до не пресвирджия, че и я сам до не тупанджия. Че и я сам до не пресвирджия, че и я сам до не тупанджия. Мене са до не дарували, една риза до не копринена. И мене са до не дарували, една риза до не копринена. Лев ти давам до не да я переш, три ти давам до не да я збереш. Лев ти давам до не да я переш, три ти давам до не да я збереш. Уважаеми зрители, както вече стана ясно, нашият екип се намира в село Драганово, самото село е в рамките на община Горна Оряховица. Нашето гостуване тук е с цел да заснемем поредица от новогодишни ясия, които да ви предложим за трапезата на нова година. Ако решите да приготвите някой от тях, имайте готовност да се запишете рецептите. Първата рецепта ще бъде как се прави кокоша чорба или пилешка чорба за нова година в Драганово. Как се казвате вие? Най-напред да ви представим на зрителите. Аз се казвам Зорка Тонева Георгиева. За нова година знам, че се прави от малко пиленци да се отгоре и да най-напред. За да не се нахвърлят хората в мазнините, в облазаното. Пилето е по-постна храна. За апетит, за ракията, която почва, да
ракия силна с пилешка чорба е идеална работа. И съм приготвила тук не цяло пили, но част от пилито. Ще го сварим. Във ръчата вода спускам сол. След той измитото и нарязано месо се пуска в водата, после ще го издава. Или такълта на малки парчета, но аз го пускам така. Цели парчета и една глава лук за вкусяване. Тази глава лук не е нарязана, пускате нарязана, е така. Аз така предпочитам, само за аромат. А тук има вече пак лук. Сега ли ще добавя? Има пипер, има най-различни подправки за самата чорба. Има фиде, която по-късно ще я сложа, когато ври. Има и доматен сос. И накрая ще я подбъркам, ще сложим брашно за подобряване на самия бульон и ще я вкусим с лимон тузо и черен пипер, да. Обязателно. Но сега ще го направим малко по-късно. Работата по приготвянето на пилешката чорба продължава. До каква готовност е в момента чорбата? Ами, до сега трябваше да ври месото и пускаме фиде. Слага се домати. Ето, съвсем малко, за да не... За цвят. Да, колкото. Особено черен пипер, обязателно. И другото, което е, ще сложа тиганчето, ще взема олио, тъй като пилето ми не е много тлъсто. Слагам моркови, суровия морков, като го запържа, придава цвят на самия бульон. Малко ли му трябва на моркова? Да, морковите са почти и готови, но ще сложим малко брашно, моля, за да получа по-друг вкус. Брашното трябва да се опече, а не да се сложи сурово в супата. Печеното брашно дава по-добър вкус от суровото. И така го сме го правили в училище, така са научили. Ето на ито и стана. И сега ще го сложа в супата. Но тъй като парчетата са големи при мен, аз ще предпочита да ги извадя, за да, не, да има повече, за повече хора месо. Също и главата лук, която досега е била там и е давала своя аромат, и да остане само фиде. Е в порядък. Ето. Това така. Връщаме супата тук. Започва да ври силно. С тази вилица аз ще направя порциите по-малки, за да когато се разсипва, да е удобно за консумация. Да, когато е удобно да се поднасят на хората. Ето. Аз обичах много търтики, дато и на мен ми се оставяше само това. На малките деца това ставаше. Ей, така се накъсва пилето, а пък едно време, когато само в седмицата една кокошка, едно пиле се готвеше, слагаше се на суфра и сипва се в един голям кастрон, кастрон не гивеч, да ти кажа директно, и всеки с лъжица дървена и си изсърбваше, ама кой какво свари, то изважда. И тъй съм запомнила, че на мен това са давали, защото бях малка. Месото е добре сварено? Месото е добре сварено за сега.
Само остава фидета да се свари. Да. Чурбата ври прекрасно. Ето на. Ако е достатъчно и месо, ще оставим другото. Да, има месо, достатъчно, достатъчно фиде. И ще се довари. Друго, което е, трябва да сложим малко миродия. Защото без миродия, без украсата на супата, на чорбичката, както я казваме, къде? Само така ли? Да има зеленина, украса, както на всички ястия. Нарязва се миродийката на тънко, на дребничко. И чорбичката, смятайки, че е готова само да заври фидето. Супата ни към своя край. Отнемам я да ни ври, защото трябва да се подбърка. Супата е готова. През тъй време чупим яйце. Слагам и белтък, и жълтък, и всичко. Това е лимонто за? Това е лимоновата селина, да. Ще сложим и малко сол, защото ми се струва, че малко солта. И това е. Да опитам и какво ще направим. Тук съм се отнела малко по-студена чорбичка, за да не се прибие из един път яйцето. Да помагам, може. Ако трябва, ще капваш комуничко. И това е. Има супи, които се правят с прибит белтък. Нарочно, специално, моля. Да видим какво ще стане по-нататък. Ще изложи още малко лимонова киселина, а по-после всеки да си я направи на вкус. Това е. Аз се сипвам. Сега ще ви помоля да сипите една порция. Една порция се сипва. Така си беше едно време. В такива купички се ядеш. Богата е чорбата на месо. Заповядайте. Ето. Това е супата, която сме я приготвили за нова година. Благодаря ви много. Да са живи и здрави всички за 2016 година. Всичко хубаво желая. Пилешка супа. Необходими продукти. Един брой домашно пиле или пилешки бутчета, пилешки дреболии. Един брой голяма глава лук. Един морков. Един пащърнак. Една кафена чаша доматен сос. 50 грама фиде. Една чайна лъжичка сол. 2-3 супени лъжици олио. Една чайна лъжичка брашно. Един брой яйце. Половин чайна лъжичка лимонена киселина. Yeah.
кулинарните изненади тук от село Драганово продължават. Предстои да видите как тук в това село се пълни пилига за нова година. Но най-напред ще ви помоля да се представите и да обясните какви продукти ще използвате за това ястие. Добре, казвам се Стела Акиванова. Живея в Драганово вече повече от 20 години. Работя в местното училище като учител по музика и информационни технологии. И малко или много съм усвоила вече от местните традиции, навици, привички от по-възрастните хора, каквото сме чули и видяли. Го прилагаме, особено по празниците. Надявам се с тази рецепта да бъде полезна на много млади домакини в България. Какви продукти включва? Ами за пълненото новогодишно пиле ни трябва едно пиле. Може да е домашно, може да е купено. 200 грама ориз, една глава лук нарязана, морков, гъби, сол, чер пипер, чубрица, малко вода, олио, игла и конец, картофи, които по-късно добавяме към пилето, когато се поопече малко, и в олио да се загъни отгоре във фурната. С какво се започва? Ами започваме с плънката, която предварително запържваме лука, моркова, гъбите, ориза, с малко вода да набъбне, тогава пълним пилето, зашиваме го и го слагаме да се пече около 2 часа. Добре, нека да започнем с подготовката на плънката. Всичко тук ще се подготви в полуготовност, да. Няма да е съвсем наготвено, нали така? В полуготови, да, ориза да набъбне леко. Ще добавим и малко сол. Аз лично предпочитам да е малко по-безсолно и всеки да си посоли после, отколкото пък да е пресолено. А пък после и самото пиле малко ще посолим. Самото пиле има ли някаква предварителна подготовка, в смисъл солено или измито, просто измито и сега в тавата вече после ще го усолим малко, ще го намажем с мазнина, да не изсъхва. Зависи, ако е домашно пиле, нали, по-бавно става, по-жилаво е месото, а пък е и по-блажно и няма нужда от много мазнина и мазане, но все е по-хубаво да се намаже малко, дори с червен пипер може да се поръси. Може да добавим и моркова. Би могло да се сложи и като плънка, също и дроб пилешки, вместо гъби да речем. Всеки различно предпочита. Какво друго може да се напълни по същия начин? Какви други птици или... Аз лично вкъщи от много години свекърва ми пълним заек. Независимо по какъв повод, нали? Много често се е случвало. Заек със същата плънка, примерно вместо гъби заешкия дроб. Или пък пуйка по Коледа напоследък, нали? Взаимстваме традиции от Америка. По Коледа си пълним пуйки. Също с подобна плънка. Пуешкия дроб, пак така с ориз, гъби и става. Особено тия пуйки, които са сега по хипермаркетите, те бързо се опичат и не им трябва чак такова печене или пък варени. Но специално за нова година обикновено пълненото пиле е по-подходящо или пък свински пържоли, да речем. Че може да сложим вече и ориза. Не може винаги плънката точно да се прецени дали ще е повече или по-малко, защото все пак всичко малко или много е на око. Дали ще е по-голямо пилето или по-малко, дали ще е точно 200 грама ориз или по-малко, всичко е малко относително. Но пък ако остане плънка, нали, случвало се и отстрани до него да се изсипи, пак се опича. Няма да остане.
Вие ще използвате картофи като гарнитура към самото пиле, а иначе може ли върху зели, нещо друго да се пече? Подяващо върху кисело зели, защото ако е по-мазно пилето, вкусява пък зелето с мазнината, дори за предпочитане да е зели. Във вашия дом как празнувате нова година? С каква трапеза? Ами обикновено или пиле, или пържоли, които приготвя малко вече по по-съвременен начин в фиенско стъкло, с гъби пак с запържване, с салати няколко вида. Обикновено по традиционния начин посрещаме новата година на пълна трапеза. Бани с късмети? Разбира се, винаги. И задължително с дрян. Друго може да не сложим, но баницата задължително е с дрян. И парата. Сега малко водичка ще налия, около половин чая на чаша, за да може да набъбне ореза. Сложим чубрица. И чер пепер. Ако нямаме сплян, няколко зърна. Плънката вече е готова. Да, добре да изглежда на гъстота. Да. Добре, за да не изтича. И можем да пристъпим към пълнене на пилето и зашиване. Пълним, като внимаваме да не го натъпваме много, защото все пак да може ореза да си се опече, да не стане пък твърд. Самата плънка също вкусява пилешкото месо. Да. И аромата и на гъбите, и чубрицата, и всеки един компонент. Почти е готова вече. Да. Опитвам се да събера колкото се може, нали, повече плънка, защото обикновено всички налитат на плънката после. Я изпълнява ролята на гарнитура. Точно. Гарнитура и, нали, все пак е малко по-различен от обикновения ориз като вкус и като съдържание. Сега да пристъпим към зашиване. Някога дори се налагало тук да сложа от домакинско фолио, за да не стеснявам. Защото се къса. Да, къса се и все пак да дам повече пространство за плънка. Картофите драгановски леса. Да. Плодородна ли е тук земята? Знам, че сте потомствени градинари. Да, особено плодородна е. Драганово е известно с градинарите си в Европа. Силна градинари и поети. Не случайно има вече няколко книги издадени под това заглавие. Отглеждаме се малко или много от всичко. А тази година беше ли плодородна? Да, би могло да се каже, че от всичко си имаме. И картофи, и лук, и домати, и от всичко. Мисля, че сме готови. Сега ще му вържем и краката. Защо? За да не се раздуе много ореза и да се спука пилето. Нищо чешето, има и такава вероятност. И обикновено му връзваме крачката. Ей така, като ги хвана. И тук съм си нагласила едно конченце, което да умотая, така, да придържа плънката. Да не избяга. Ами, това е до тук пълненото пиле. Сега, тъй като ни е останала плънка, ще разпределя тук около пилето и няма значение, че после, примерно, ще има картофи, получава се пак добра гарнитура. Сега
малко олио ще го полеем. И малко вода. Тандъра ще изври. Но пък на картофите няма да им бъде излишно. Да. И да не забравя да го посоля и него. И мисля, че сме готови вече да го загънем с домакинско фолио. В предварително загрята фурна да метнем пилето. Общото печене е за около 2 часа, в зависимост дали е домашно или купено. А пък, примерно след около час ще отворим да видим да сложим картофите. Нека да видим пилето дали е готово. Надявам се да е почти готово, за да може да сложим картофките и едновременно да станат равномерно изпечени. И пилето, и плънката, и картофите. Сега съвсем леко да отстраним фолиото. Да. Изглежда много добре. Изглежда даже почти готово. Много малко му трябва. Сега ще сложа картофите отстрани. Самите картофи ще ги овкусявате ли? Да, малко сол, чубрица, черен пипер. Някои може да сложат примерно и червен пипер, ако обичат примерно по-червени ястия. Или пък други подправки. Мащерка, ако някой обича. Според вкуса и предпочитанията. Всяко домакинство да, си има да, любими точно. Подправки. Така е. Средим. Това е достатъчно водичка. И да ги овкусим малко. Дори мисля, че няма нужда да слагаме пак фолиото, само ще го сложим така. Да. Да се запекат и картофите и да се зачерви малко и пиленцето. Да доби по-загорял вид. И тен. Така, сега малко сол. Картофите поемат повече сол. Да. Ами всичко е на око, на вкус. Може би малко водичка ще трябва да налием, се струва, за да може да омекнат. Малко черен пипер. По-равномерно, ама ще ги объркаме пак. И малко чубрица, моята любима подправка. Отглеждате ли си чубрица? Ами правя опити. Колкото за домакинството е, не за цяла зима, но... Да. В общи линии. Ами мисля, че с картофите сме готови. Малко вода ще налием си пак да се позадушат малко картофките. И да се разпределят и подправките. Можем да върнем в фурната. Пълнено пиле с картофи на фурна. Необходими продукти. Едно пиле, 1 кг картофи. За плънката. Една глава лук. 200 грама ориз. 200 грама гъби. Един морков. Сол, черен пипер,
чубрица на вкус, 3-4 супени лъжици олио, половин чайна чаша вода. Подвластни ни на празничното настроение по коледните и новогодишните празници, продължаваме да работим тук в село Драганово. Нашата задача днес е да ви покажем поредица от новогодишни ястия. Кое от тях ще изберете да приготвите вкъщи, ще решите сами. Сега предстои да ви покажем основното ястие за нова година. Нарича се капама, нали така? Да. Нека първо да се представите, след това ще кажете какви продукти ще използвате. Аз съм Мика Кирчева и ви показвам на новогодишната трапеза на капамата. За капамата ви трябват поне 4-5 вида различни меса, кисело зеле, листа, защото в Драганово ги правим. В средата слагаме сирами. Мите всички много ги обичат. И това е. Сега ще направим плънката на сърмите, ще си ги завием и после ще наредим в гювеча зеле, месата, сърмичките. И трябва да се пече поне 4-5 часа. Чувала съм, че и по цяла нощ пекат. Да. Още майка ми вечерта го направи, сложи го в гювеча на дъка крилекичко и на другия ден на обяд се яде. Ще покажем тази рецепта, защото без хубаво ястие, хубав празник не може да стане. Както вече уточнихте, започваме с приготвянето на плънката за сърмите. Обилно количество лук. Лук, кайма или накълцано месо, черен пипер, ориз. Вие кайма ли ще ползвате или кайма, накълцано месо? Ползвам. Да, ще ползвам кайма. Каймата колко е като количество? Половин килограм. Половин килограм е каймата. Ориз. Една чаша ориз. И черен пипер и чубричка. Каква готовност ще подготвите плънката? Побелей каймата, значи е готова. Плънката вече е побеляла, така че можем да продължим нататък. Да, с навиването на сърмите. Листенце. Кисело зеле. Киселото зеле си го приготвяте сами тук, най-вероятно. Да. Драганово е известно с производството на зеле. Така се завиват сърмите. Колко като количество трябва да бъдат за този размер на гювеч? За един ред, защото долу слагаме зеле, меса различни, а после слагаме върху месото сърмите, върхото пак другото месо. След като показахме как се правят сърмите, сега следва да преминем към подготовката на месото. Вече казахме, че то е три вида. Какви точно? Пилешко, телешко, свинско. И пре. За разкош? Да, съжука. Също така се слага бекон върху реза с зелето. Да. Добре, сега какво следва? Обработваме месата. Започваме с свинско. Всяко месо отделно ли ще го обработвате или заедно ще добавя? Да. Отделно се обработва, защото те отделно се иридят между зелите, между сърмите. А ще ги овкусявате ли по някакъв начин на този етап? На този етап всяко трябва да бъде овкусен. Сол, чубрица за свинското. Тук
каква степен се обработва месото? До побеляване. Това е полуготово да остане. Докато свинското месо е на котлона, ще свършим малко работа по подреждането на самата капама. Най-отдолу слагате бекона. Да. Защо? Защото бекона е по-мазничък и се пуска масълце. И да стане по-вкусна самата капама. Видовете месо, като се съчетаят, дават много хубав вкус. Да. Трябва да се покрие дъното плътно. Да. Продължаваме с киселото зеле. Това е нарязано зеле. Да. Колко време може да се съхранява зелето? Като втаса в кацата, може да се нареже и се напълни в буркани. Заварява се 5 минути за капачката и може да стои до другото киселото зеле. В мазата нищо не става. Готово ли е свинското месо? Готово е месото. Нареждаме го на върху зелето. Сега върху месото ще сложим сърмите, които сме приготвили. Ами зареждаме плътно сърмите, които сме приготвили. Всичко се подрежда плътно. Продължаваме с подготовката на пилешкото месо, което е всъщност е третия ред месо. Обилно количество от всички видове меса. Трябва да отбележим и това. Много хора, много гости за нова година. Месото се приготвя пак до побеляване, да може да се запечатат самите порциики и се подрежда върху сърмите. Месото е готово и това се вижда по белия цвят, който получи. Да. Нареждаме го на сърмите. Тук при това ястие е важно да има различни продукти, меса и всяко да бъде вкусено. Да. Всяко да бъде вкусено, сега защото... Сега не остана сужука и малко телешко. И телешкото. Ами по същия начин, само че на телешкото месо ще му сложим маничко вино, просто да поеме. Като го задушаваме и слагаме малко червено вино. На телешкото месо му отива червено вино. Малко червено винце. С какви подправки ще овкусите телешкото месо? Какво носи то? Червено вино. Освен червеното дафинов вино? Лист. Черен пипер. Дафиновия лист е задължителен за телешкото месо, нали така? Да, да. То си го обича. По същия начин. След леко задушаване се подрежда лодювеца. И телешкото вече е готово. Да. Пуснал си я сорче, ще го заредим тук. Сега ще запечем лекичко в този сужучето и ще го нагласим и него тук пред зрителите. Слагат се две листенца зеле за капак. Ще сме на финала. Ще
И суджука вече е готов или полуготов? Полуготов. Неговото място е най-отгоре. Най-отгоре, това е на трапезата. За капача слагаме зелени листа. Плътно се покрива. Плътно се покрива. Сега ще направим заливката. Пърменяме от зелето. Около 250 мл. Да. Малко сол, защото това зелето киселото си е солено. Малко брашно, да получи плътност самия сос. Червен пипер. Черен пипер ще сложим зранца. И цялото количество се изсипва. Да. Имаме сърми, които са със ориз и може да поема вода. И да се задуши. Нашето ме е готово. Слага се капака и търпение при печената. Не точно търпение, просто срещу Нова година домакините имат достатъчно работа, а пък това е едно от ястията, които могат да се готвят, докато се свършиш друго. Капамата вече е готова. Ето това представлява, да. Изглежда много добре. Нека да видим как изглежда една порция капама. Богато и пребогато новогодишно ястие. Капама. Необходими продукти. Една кисела зелка или нарязано на дребно кисело зеле. 200 грама сланина или бекон. 400 грама пилешко месо. 400 грама свинско месо. 400 грама телешко месо. 2 броя сурова наденица или суджук. Сол, олио, чубрица, черен пипер на вкус. За сърмите. 0,5 кг кайма или накълцано свинско месо. 1-2 глави лук. 1 чайна чаша ориз. Сол, черен пипер, чубрица отново на вкус. 10-15 цели листа от киселото зеле. 1-2 дафинови листа. В съда се налива 1 чайна чаша зелев сок, 0,5 чайна чаша червено вино и 0,5 чайна чаша вода, в която е размито 1 супена лъжица брашно. Леле, свашки, от кога не съм те виждала? Знаеш наше село, паела ми на гости. Каниш ме на гости в дните, когато са пости. Разбудихме.
майка ще разтури ме, ще кати с нами стана, там е болезвана. Няма и да бъде новогодишна трапеза без баница. Нали така? Да, така е. Баницата, това е най-главното събитие на вечерта. Новогодишната баница. Как се казвате вие? Нека първо да се представите. Казвам се Пенка Кабакчиева и съм библиотекарка в село Драгано. Трябва още сега да кажа, че съм впечатлена от вида на корите, които ще използвате. Да. Затова много ви моля, разкажете как се правят тези кори. Добре, с голямо удоволствие. Значи, баницата се казва къпана. И сега след малко ще видите какво означава къпана баница. Тези кори се приготвят предварително. Може седмица, месец, те са много трайни. Приготвят се съвсем лесно, майсторлъка е в печенето. Значи, в купа се налива хладка вода, слага се в нея една чайна лъжичка сол и вече брашно. Значи, приготвят си много кори. Може би някоя възрастна жена, като почне да ги приготвя, тя приготвя за дъщерята, за снахата, така, да бъдат приготвени на едно място. И след като това нещо, слага се брашно и се меси, докато спре да лепне тестото. Разделя се на малки топчета, може би с големината на кокоше яйце, голямо кокоше яйце. И се оставят да престоят около половин час, просто да се отпуснат самите топчета. И след това вече почват да се точат. Точат се колкото се може по-тънко. Тези са малко дебелички станаха, но хубаво е да бъдат по-тънки. Колкото по-тънки, толкова по-добре. И се пекат върху печка. Значи това е вече тънкостта, и което не можем сега да го направим, защото на съвременните печки няма да стане. Пекат се върху старите печки на дърва и на въглища, които бяха. Пече се от двете страни, обръща се кората и се прибират. Така изпечени тези кори наистина могат да седят с месеци, айде да не казвам с година, без да се развалят, без нищо. И вече идва ред на къпаната баница. Но преди това да кажа, аз се спомням, това е един прекрасен спомен от моето детство, когато баба ми и майка ми почваха да правят тези кори, направо се беше празник в къщи. Колко съм им пречела, сега оценявам вече от сега от положението, но тогава беше радост. Дай да помагам, не махни са, дай да помагам, махни са така. Баба ги точеше и ги слагаше по много просто. Такъв начин беше с точилката, ги пускаше на печката. Майсторство. Не можем сега да го направим и затова станаха такива дебели. Но все така, надявам се, че баницата ще стане хубава и не е трудно. С любов и с желание ще се направи. Аз съм доволна, че ще покажем тази традиционна баница за Драганово. Да. Значи вземаме една кора. Естествено, кората е много по-голяма от баницата и затова се щупва. И ето вече идва ред на
къпаната баница. Потапя се в купа с хладка вода. Значи нито много гореща, нито много студена. Ето така. Потапя се, защото самите кори са доста твърди. И за да стане, но ето, пропуснах, че трябва тавата да се намазни. Да се сложи мазнина. В случая това е олио. Доста мазнина, защото корите ще поемат. Ето. Наистина удоволствие да се прави баница. Така. И ето първата кора, която я къпахме, я слагаме на дъното. След това слагаме другите и така се нареждат всички. Не престояват корите във водата, не, само не, се потапят и се вадят. Да, да умекнат, защото иначе пък ще станат много меки. Ето така, плътно. И парченцата, които си отчупват, всичко се слага. Тази баница ще бъде със сирене. Да, със сирене. Но иначе може да се прави всякаква бланка, предполагам. Може, разбира се. Може също така, аз този път ще я направя по традиционен начин, само със сирене. Но може така и сиренето с яйце да се смеси, нали, да се обърка. Може да се сложи и кисело мляко. Също така, моята свекърва пък прави баница с ориз, която аз преди да се ожени не бях виждала такава баница. И като я направи, за мен беше голямо чудо баници с ориз. И така. Ето, слагат се, значи няма никакъв проблем корите да се застъпват. Вземаме парчето с сирене и го трошим. Ето така, да има долу-горе навсякъде. Колко реда ще направите? Ами, корите са 5, мислех 5 реда, но така като гледам доста се надува и ще видим. Преценява се по тавата. Преценява се по дълбочината на тавата, разбира се. И ще пробвам. Има ли особеност при изпичането? Едно време се е пекли върху печката, отгоре. И както сега е тавата, ето малко по-малка бучка ще сложим, защото ще сложим. Слагала се само да се пече отдолу, без да се пече отгоре. И след като се запече, значи проверява се постоянно. И като се запече отдолу, се обръща. И това ще бъде тънкостта на баницата, на къпаната баница. Идва ред вече, щом е новогодишна баница, да сложим късметите. И естествено, най-голямата радост, това е парата. Слагаме я някъде и покрай нея ще редим и ще наричаме. Едно време са държали на животните, животните да бъдат здрави, затова се е гледало клончето, което с най-многото пъпки да бъде за кокошките, защото кокошките са били най-много. Но сега вече можем да кажем за учението. Ето това да кажем, че ще бъде за учението. Ето, наслагаме го тук. И така гледаме хубаво да си заемат местата и после дано да имаме късмет да ги нарежем. Ето това да бъде пък за хората, да бъдат здрави хората в къщата. Да бъдат здрави зайците, например, ако има в къщата зайци, в дома има зайци. Ето това да бъде здравето. Здравето. Това да бъде за учението, да, ако има деце. Много е смешно, когато сложим нещо за сватба или за бебе, а то се случи на някой възрастен човек. И много интересно, че винаги баницата, когато се слагаше, когато бях малка, парата се падаше на дядо. Леле, защо бяхме толкова разочаровани? Ама така. А после баба почна да слага по 2 пари, за да има за мен, да има и за брат ми. Така, и продължаваме нататък. Следващия ред на корите. Отгоре затискаме късметите хубаво. До вече с общи усилия стигнахме до края. Баницата има хубав вид. Така. Сега, за завършване отново ще сложим олио отгоре и остана да я сложим във фурната да се пече.
Сега. Баницата вече се надяваме, че се е запекла отдолу. Ще направим опит да я обърнем. Много добре изглежда. Перфектно. Ето я. И сега за още около 15 минути ще я сложим да се запече отново от другата страна. Готова. Изглежда чудесно. Прекрасен вид наистина. И сега, за да бъде завършена, леко ще я напръскаме с вода да омекне. И понеже при нас много обичаме баницата да бъде хем солена, обаче отгоре на солена и с захар. И малко захар. Ето е така. И сега най-важният момент. Баницата се загъва, за да се обиколи нивата. И моята дъщеря казва: хайди, мамо, къде е тази нива? Ами викам, далеко е нивата. Ето, загъвам я и така ще изчакаме до новогодишната нощ. Това е да ви е сладко. Благодаря много за тази рецепта. Надявам се, че на зрителите им беше интересно да проследят процеса по приготвяне на Драгановската новогодишна баница. Да завършим и с едно хубаво пожелание към българите по случай този празник. Ами, да сме живи и здрави. Значи, наистина, най-важното е здравето. Здрави ли сме, всичко друго се нарежда. Да сме живи и здрави. Новогодишна къпана баница с късмети с домашно печени кури. Необходими продукти. За курите 250 мл вода, 1 чайна лъжица сол, брашно колкото поеме. За плънката 300 г сирене, 100 мл олио. Захар за поръсване по желание. Днес в очакване на новата година всичко в фолклорна трапеза се въртеше около народното веселие и около приготвянето на празничната трапеза. Надяваме се, успяхте да запишете пълните рецепти, останахте доволни и впечатлени от представените ястия, както и от музикалните изпълнения, които ви показахме. Сега се разделяме, но следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте в началото на януари. Тогава ще стартира серия от 4 предавания, в които ще се прави видеоотчет на излъчваното от нас през 2015 година. А за сега от нас весело посрещане на новата година и до нови срещи в началото на 2016, скъпи приятели!